Хора, тази църква, която ви снимам, е църквата на Бог. Нарочно не снимам. Всеки, който иска присъстващ да дойде в нея. Тя е църква изпълнена с вяра и с Божие присъствие. Тя е църква номер 1 в света. Топ номер 1. Казвам ви, идвайте тук, защото става всякакви свидетелства, чудеса, личби, изцеления, благослови и така нататък. Постите за какво са оказани? Постите да смиряват духът, душата, тялото, да изцеляват, да благославят. И после са оказани да причупите веригите, подковите на дявола Сатана. Идвате в тази църква, не си правим майтап. Идвате в тази църква, пости може също да лекуват рак, тумор, туберкулоза. Ракът знаете, че в повечето случаи не се лекува. Не се лекува повече. Тя е много трудна болест. И за да се лекувате, трябва да давате пари. Отивате на тази църква, постете, покаивате се. Първо трябва да се покаивате, след това да постите. Не казвайте на Господа си, примерно, покаявам се, за да съзнаете, не съзнаете, знаете, не знаете. Не иска това, казвате така: Господи, покаявам се, разкаявам се. И накрая казвате амин, защото Господ не иска да ви разпознава и да узнае какви са престъпленията, нито греховете, нито съгрешенията ви. Защото не го интересува. Вие не сте убили човек, че да му окажете какво е вашето покаяние. Покаянието оказва вид опрощение, свята прошка и промяна в живота ви. Така че разкаянието оказва да се разкаявате, означава да влезете в живота на Бог, да приемете Святия Дух. Благодаря ви.